физическата устойчивост, ментална подготовка и много други теми, които са важни на всяко семейство на състезател тенисист. Днес имаме удоволствието с нас да са двама професионалисти, които имам удоволствието да ви представя и да посрещна. Това е господин Кирил Симеонов, който ще бъде първият лектор в нашия workshop, собственик и главен треньор на High Performance България, спортен професионалист с сериозен опит и кондиционен треньор на водещи български тенисисти. Няколко имена, които всички знаем, Мико Димитър Кузманов, Алекс Лазаров, Гергана Топалова. С нас ще бъде и господин Даниел Шопов, който е директор бизнес развитие на Барин Спорт. Безспорно една водеща иновативна компания не само за България и региона, които представят интересно иновативно решение за следене на физическата устойчивост и представянето на спортиста. Фокусът до момента е бил в футбола, както ще спомене и той, но имаме огромното удоволствие той самия да бъде тенисист, да има деца, които играят тенис, тениса да му е в сърцето, респективно. Това, което предстои да се случи, е много интересен преглед на възможностите, които дава тяхното решение за подобряване на физическото състояние, кондицията, респективно резултатите на тенисистите. Давам думата на господин Кирил Симеонов, който е подготвил презентация. Няколко технически думи искам да включа в началото на нашия workshop. Те са свързани с възможността за задаване на въпроси. Знаете, че с комуникацията и през съобщението, което подготвихме, ви инициирахме задаването предварително на въпроси, за да може максимално всеобхватни да бъдат отговорите и да бъдат отразени в презентациите. Благодаря за активността, която проявихте. Въпросите бяха синтезирани, респективно нашите лектори ще обърнат внимание в техните презентации. Разбира се, ако възникнат въпроси по време на самите презентации, ще имате възможност да ги зададете, като това ще стане в чата, който е активен. И след представянето на презентацията ще има възможност да се зададат, респективно да получим отговор. Уважаваме времето на всички, знаете, че сме много стриктни в това отношение. Искаме максимално информация да бъде споделена в рамките на час и 15 минути. Така че няма повече да губим време. За мен е удоволствие да поканя и да дам думата на господин Кирил Симеонов. Кирил? Здравейте, благодаря за поканата. Първо ще пусна споделяне на екрана, за да сме максимално бързи. Ще се опитам да бъда максимално изчерпателен и да дам колкото се може повече информация за времето, с което разполагам. Накратко за мен, занимавам се с кондиционна подготовка от над 10 години, като последните 6-7 години така изцяло почти целият ми фокус е в подготовката кондиционна на тенис състезатели, като, както изборихме преди малко, работя с Димитър Кузманов, Александър Лазаров, Гери Топалова. Национален треньор съм за 2023 година на Българската федерация по тенис, както и кондиционен треньор на националния отбор по тенис за мъже и за жени до тази година. Това накратко е за мен. Създател съм на High Performance България. Това е екип от специалисти, кондиционни, които работиме по една обща програма и се занимаваме с кондиционната подготовка на различни видове състезатели в различни спортове. Главен треньор съм на тенис клуб NextGen, където е така доста основна част от работата ни, както на мен, така и на моите колеги. И това общо взето е за мен. Пускам на цял екран презентацията и започваме. Така, сега няколко основни теми искам да обсъдим, понеже има една така общо неразбиране върху това. Много хора наричат кондиционната подготовка ОФП. Кондиционната подготовка не е ОФП. ОФП-то е обща физическа подготовка. Може да говорим за ОФП при
подрастващи деца и при състезатели, които искат тепърва да се занимават и навлизат в спорта. Когато говорим за развитие на особено на елитни спортисти или било то подрастващи, по-правилно е да се нарича кондиционна подготовка. Тук съм изброил трите основни пера, които включват кондиционната подготовка. Първото перо е развитие на силови качества, което ще рече развитие на базова сила, развитие на мощ и развитие на взривна сила. Това перо най-лесно се извършва в фитнес или кондиционна зала, като в определен период от подготовката може да се изпълнява и с елитни състезатели на корт, както и при подрастващите може също да бъде изпълнявана до известна степен на корт, чрез съответните фитнес оборудвания, което ще рече TRX, повечето от вас сигурно са запознати, препятствия, ластици, медицински топки и подовки. Това е нещо, което е лесно достъпно, нещо, което е лесно да се съхранява, защото всички знаем, по кортовете не е много чисто, особено лятото, когато е клей. Ние трябва да намерим такова оборудване, което лесно се прибира, което лесно се изважда и съответно бързо да бъде на разположение за треньора и за състезателите. Второто перо, което включва кондиционната подготовка, е развитие на скоростни качества и ловкост, експлозивност, максимална скорост и издържливост. Това са качества, които се развиват на корт, на писта или в някой парк, като пак трябва да бъде съобразено с нуждата на състезателя реално от какво има нужда. Третото перо е специфична работа. Третото перо общо взето обхваща вече по-напреднали състезатели. Тук вече отделяме повече децата, които искат да се занимават чисто любителски или за здраве, от тези, които са инвестирали повече времеви и всякакви средства за подготовката си. Така че специфичната работа тя бива пак или на корт, или в определената зала, фитнес или кондиционна зала. Втория аспект, който искам да обърна и който е така с доста родители го обсъждаме и има така едно неразбиране, е основните разлики при провеждане на кондиционните тренировки в различните възрасти. Защото има голяма разлика от това какво прави едно дете на 8 години и какво прави един професионалист, който вече е в тура, така да се каже. Първата група от най-ранна детска възраст до 10 годишни, т.е. децата, когато за първи път се срещат с спорта тенис, за мен основните неща, които се опитвам да преподавам и да проповядвам, това е изграждане на основни принципи и навици в спорта. Ако не ги създадем докато са малки, след това ще имаме доста голям проблем с създаването им. Това важи както за кондиционните треньори, това важи за тенис треньорите, това важи и за родителите. Основните навици, какво ще рече? Това детето винаги да е на време, даже да е по-рано от часа на тренировката, от това да внимава какво говори треньора му, да внимава каква е поставената му задача, съответно да бъде създаден този навик, то да има внимание към целия процес. Втората подточка е изграждане на емоционална връзка треньор-състезател. Тук е момента,
да се изгради тази здрава връзка. Особено тук тя най-силна естествено е с тенис треньора, но е много важен този момент, защото общо взето през годините, които съм работил, когато едно дете израства още от малко, когато е започнал да работи с своя треньор и през годините продължава, тогава се изгражда една сериозна връзка, едно взаимно уважение и тогава нещата могат да бъдат наистина оптимизирани по най-добрия начин. Тук искам да обърна внимание, за мен този модел на поведение, треньора е господар, детето е роб и трябва задължително да се подчинява, за мен е изключително неправилна. Още от малки ние трябва да се вслушваме в децата, все пак ние трябва да сме пример, но в никакъв случай не да не сме като един вид господари, постоянно само да искаме и само да заповядваме. Третата подточка е стимулиране за практикуване на повече от един спорт. Какво ще рече? Много родители правят сериозна грешка, това естествено е мое мнение, че още от малки децата са им на 4-5 години искат да ги форсират да максимално да се вложат в тениса, да тренират по 5 пъти на ден. Това единственото, което ще доведе е да изхъби и физически, и емоционално детето ви. И когато достигне до 14-15 години, то вече ще е пренаситено от тениса и няма да има абсолютно никакво желание за каквото и да е развитие. От опита ми, който е най-вече с професионални състезатели, мога да ви кажа, че натоварването и психическо и физическо започва основно след 19-20 годишнина. Така че това е третата подточка. И другото, всичко според мен трябва да е под формата на игра. Тоест, детето не трябва да бъде по цял ден и по цял постоянно да му се нахвърлят хиляди задачи, които трябва да изпълнява. Форхендът ти трябва да е така, бекхендът трябва да е така. До 10 години те трябва да обичат тениса, трябва да идват с максимално желание на тренировка и съответно да са готови за следващите фази, които следват. А именно, от 10 до 14 годишни, тук вече започва да се оформя състезателния характер на самия спортист. Тук вече повишаваме обема на работа, както в тениса, така и в физическата подготовка. И нашата работа от кондиционна гледна точка е да започнем да ги запознаваме с основни фитнес упражнения. Тоест, клек, мъртва тяга, лицеви опори, набирания, всякакъв вид основни упражнения, които ще могат да сложат основата достатъчна работа. Третата група, 14-16 годишни. Определяне на стила на състезателя и съответната работа по подобряването му. Тук вече получаваме доста голяма яснота какво се е случило, как се развива съответния състезател, колко може да поеме натоварване, какви са целите му, защото вече тази възраст определя. Тук сме в най-преходната възраст, където се вижда общо взето за какво става въпрос. Така че тук трябва да видиме съответно и да определим стила на състезателя и ние като кондиционни треньори и колегите като тенис треньори и родителите от своя страна да не изискват от детето нещо, което то не е възможно да осъществи. Ако детето има и се чувства по един начин да играе, той трябва да бъде или подкрепян, или съответно да се работи под подобряването му или промяната, но да бъде коментирано с детето защо се случва. Второто подперо.
по-силно изразен индивидуален подход. Тук говорим пак за съвместна работа и тенис, и кондиционна подготовка. Не може да сме всичките в една група, трябва вече да започне да има повече индивидуални тренировки, съответно да се наблегне върху по-горната точка, която споменах, за силно изразен стил, в който ние да му помогнем, защото когато един играч играе агресивно, се правят едни упражнения, когато играе по-пасивно, съответно други. Третата подточка е запознаване с по-сложни упражнения. Тук вече в тази възраст ги запознаваме с методи на натоварвания, съответно минаваме през различни упражнения. Един клек може да бъде изпълнен и изометрично, и ексцентрично, и концентрично. Вече започваме да им прилагаме да им показваме по-сложни упражнения, по-сложни методики на натоварване. Така че реално от 14 годишни ние вече започваме да градиме един бъдещ състезател и предните подточки ни дават тази основа, която ни е нужна. Стигаме до предпоследната точка, която е 16-19 годишни. Тук вече трябва основното нещо да е индивидуален подход. За мен задължително. Спортно специфична работа. Тук пак определен е стил на игра, съответно вече трябва да се работи. Имаме 1/3 от работата ни на нас кондиционна е в това да помогнем в спортно специфичен аспект. Максимален обем от работа. Тук е момента от 16 до 19 годишни да натрупаме този обем. Обем. Тренировки повече. Децата бързо се възстановяват, могат да понесат голям обем от работа, така че това за мен е момента, в който трябва да се работи за доста часове на корта, доста часове. Така, нещо друго, много важно. До тази възраст, 16-19 годишни, като започнем от най-малките, тениса е основен. Тениса е преобладаващ, тениса е основата. Трябва да се играе колкото се може повече тенис. Кондиционната подготовка е помагаща на тениса. Вече когато стигнем до професионалисти, стигаме почти до 50/50, но в тази възраст, до 19 годишни, докато не станат вече професионалисти, основен е тенис. И стигаме до последната група състезатели, които са професионалисти. Тук вече основното нещо, основната моя работа е планирането. Планирането и пак планиране. Постоянно, знаете, сменят се календара, тениса е супер натоварен, променят се турнири, правим план, че ще се представим добре на някой турнир, влезнали сме в пикова фаза, не винаги се получават нещата както искаме, съответно има постоянно преначертаване на графика. Така че много е важно да направим един годишен план, който да имаме една яснота и на базата на това да планираме къде и как се позиционираме. Второ, превенцията. Колкото по-голям става един състезател, толкова по-амортизирано му става тялото, съответно по-голями стават натоварванията, съответно превенцията и грижата за тялото е изключително важна. По никакъв начин не трябва да се пренебрегва. Тук вече в тази графа професионалисти, колкото е важен тениса, колкото е важна кондиционната подготовка, толкова е важна и грижата за себе си. Възстановяване, превенция, правилно хранене и така нататък. Следва периодизация. Какво ще рече? Малко на следващата точка ще обърна малко по-голямо внимание на периодизацията. И последната точка – психология. Знаете, тенис е индивидуален спорт, съответно треньор, кондиционен тенис, родител. Ние трябва да сме в главата на състезателя, на детето, съответно или вече порасналия мъж, жена, за да може да сме му максимално полезни. Наистина тежък спорт е, особено
когато стигнем до този момент да са професионалисти, самотен спорт е, пътува се почти винаги сам, особено трябва да се стигне до по-високо ниво, за да може да се позволява постоянно треньора да пътува със състезателя, така че психологията играе основна роля за доброто представяне и за това детето, или вече то не детето, то професионалиста, да върви напред и да иска да продължава да се занимава с тенис. Минаваме на третата точка и, както казах, периодизация. Какво ще рече периодизация? Това на прост език е да направим един план, който бива разделен на 3 цикъла, така да се каже. Имаме макроцикъл, което е планиране на периодизация за по-дълъг период от време, няколко месеца или година. Да кажем, че правим един годишен план на един състезател. Какви са целите ни, какво иска да постигне, какви са основните аспекти, върху които искаме да работиме. След това мезоцикъл обхваща междинни периоди от време на макроцикъла и го разделя на по-специфични фази в продължение на няколко седмици или месеци. Тук съответно вече може да планираме кой месец какво да се прави, за да може да докараме състезателя до по-пикова форма, къде може да почива повече. Съответно, това ни дава възможност между отделните месеци ние да правим промени и да се случват по различен начин нещата. И микроцикъл фокусира се върху тренировъчни разлики в дневни или седмични сегменти. Съответно, това ни дава още по-фини настройки да направиме. За пример, направили сме страхотна подготовка, състезателя заминава на турнир, връща се обаче първи кръг, загубил е или пък получава някаква контузия. Микроцикъла ни дава веднага да настроим, съответно за една седмица да видим да оправим тези болешки или да направим някаква промяна, за да могат да се получат нещата. Но задължително трябва да има един общ план и съответно другите по-малки цикли да помагат за нагласянето и оптимизацията на този план. Следващата точка е тестирането на състезателите. Защо е важно състезателите, децата да бъдат тестирани? Причини за тестирането. Определя силните страни и областите за подобрение. Всеки има силни страни, всеки има по-слаби. Съответно, това на нас, треньорите и кондиционните треньори, и тенис треньорите, и физиотерапевтите ни дават доста добра картина къде може да се работи, къде съответно може да се получи някакъв вид контузия или някакъв вид проблем. Определя базовите нива, спрямо които могат да се поставят цели за подобряване. Правиме тестове, виждаме състезател едно какво е направил преди 3 месеца, тестираме го пак, виждаме какви са сегашните му резултати. Съответно, ние може да си направим един извод. Работим ли добре, не работим ли добре, какво може да променим. Трета точка. Мотивира спортистите да се подобряват. Това за мен е най-добрият мотиватор. Ако искате да мотивирате някое дете или някой състезател, пуснете го да се състезава с друг и това е нещо, което няма нещо, което да го мотивира повече. Така че това е основен мотиватор. Двама човека правят или 3, или цял отбор, цял клуб правят тестове, съответно това на тях им действа супер мотивиращо. Четвърта точка. Държи спортистите отговорни и ги кара да напредват в правилната посока. Тук вече състезателите виждат, че те не са част от един клуб, ами всеки седи с името си, съответно е отговорен за собственото си представяне и за собствените си резултати. Така че това пак им дава един положителен тласък за правилното развитие. И пета точка, идентифициране на таланти и анализ на потенциала на спортиста. Някои играчи просто да не са толкова талантливи. Физически, интелектуално, емоционално, тактически или технически. И трябва да бъдат обучавани с това в предвид. Тук има едно много голямо неразбиране. Казвам го аз като родител на 2 деца.
Много пъти родители искат невъзможни от децата си неща. Все пак трябва да бъдем реалисти, трябва да видим детето ни колко потенциал има и да не изискваме от него наистина невъзможни деца. Защото през годините ми съм виждал толкова нещастни деца за това, че не могат да покрият очакванията на родителите си, колкото нищо друго не съм виждал. И това е нещо много важно и наистина трябва да бъде много внимателно насочено към детето, защото наистина може да определи не само спортната му кариера, ами и живота, който следва след това. Защото не всички ще станат професионалисти, не всички ще продължат да играят с тенис. Ние трябва да имаме едни щастливи и пълноценни хора и не те да се чувстват да са с ниско самочувствие и с лоша оценка за себе си, за това, че не са покрили очакванията на родителите си. Така, това са причините за тестирането. Видове тестове, които извършваме ние в High Performance България и които през годините сме използвали. Антропометрични данни. Най-просто казано, измерване на ръст, килограми и подкожни мазнини, за да имаме един скрининг, една информация какво се случва с съответния състезател. Оценка на движение и стойка. Дисбаланс, ограничения. Има много видове оценка на движения. Ние имаме изграден протокол за това. Много е важно. Тенис е силно асиметричен спорт, съответно няма как да няма дисбаланси детето ви. Така че просто трябва да бъде следено, да бъдат в допустимите граници и да се знае за тях и периодично да се проверява дали няма увеличаване на този дисбаланс и тези ограничения. Трета точка. Силови качества. Това 1RM е едно повторение максимум. Съответно, колкото вече от тази група от 14 годишни натам, на нас като треньори ни дава съответно информация какъв е максимума, колко могат да дигнат децата, за да определим цялата силова програма на базата на тази цифра. Има формули, по които се изчисляват, така че те не е нужно да дигат истинския си максимум, защото крие опасности, така че има доста по-безопасен начин, но е много важно да се определи, защото на базата на него стъпва цялата силова подготовка. Силов дефицит, общо взето, мери се на платформа за подскоци, специфична апаратура, съответно тя ни показва каква е разликата между експлозивността и базовата сила на състезателя, което съответно ни дава на нас информация дали да работим повече върху експлозивни и скоростни качества или върху чистата сила. Следваща точка. Линейни скоростни качества. 20 метра спринт, 20 метра спринт. Мериме ги на така наречените спидгейтове. Това ни дава яснота как се движат на линейните ускорения съответните състезатели. Многопосочни скоростни качества. Много по-важни от линейните скоростни качества. Искам да обърна внимание върху това. Тениса е силно латерален спорт. 70% движенията са настрани. Имаме 30% движение напред и то даже не е чисто напред. Пак са много така компрометирани линейните ускорения в тениса, така че наистина трябва да се наблегне на многопосочните скоростни качества. Тях ги измерваме, замерваме с тестове 505, T-тест, Spider тест, така нареченото ветрило от тенис треньорите, D-line to T-line тест. Това са основните ни многопосочни скоростни тестове, с които определяме как и къде се позиционира един състезател. И на последно място енергийни системи. Тестваме анаеробната система с RAS тест и аеробната с BIP тест, защото е важно да видим съответно двете енергийни системи как
работят. Последната точка е вече индивидуалната работа и планирането. Както казах, общо взето тук точките се препокриват с това горе-долу, където изговорих преди това, но определяне на годишни цели. Без годишна цел няма как да... Реално ние не знаем на къде сме се запътили. Основното нещо с състезателите, които работят, е да си поставим цели. Къде искаме като ранкинг да се класираме, какво искаме да постигнем като резултати в еди кой си турнир. Така че няма как да има годишни цели. Особено пък за малките деца ние трябва да имаме един план за развитие на едно дете, което да бъде следван и да бъде надграждан всяка година. Втора точка – определяне на месечни и моментни цели. Мисля, че доста изчерпателно и това го обсъдих, така че минаваме на следващата – периодизация спрямо тенис календара. И най-добрата периодизираща програма няма абсолютно никакъв смисъл, ако тя не бъде съчетана и съобразена с тенис календара. Тоест, ние трябва да видим къде са важните турнири, къде трябва да натиснат здраво в залата и на корта децата. Съответно, много важен аспект. Изготвяне на програма по време на турнирите. Турнирите продължават някой път от турнир в турнир. Оказва се, че деца ги няма 3-4 седмици. Трябва да имат изготвена програма какво трябва да се случи по време на турнир и съответно те да дават обратна връзка на треньора, как се чувстват и какво са направили от зададената програма. Работа в екип. За да има един успешен състезател, това е формулата на успех. Състезател, тенис треньор, кондиционен треньор, физиотерапевт, родител. Родител, естествено, ако говорим за дете до 19-20 години, след това вече родителя може би в повечето случаи отпада. Така че няма как да има успешен състезател без някой от тези 4 изброени пера. Състезател, тенис треньор, кондиционен треньор, физиотерапевт. Това е една симбиоза, която помага, единия помага на другия и без една от тях нещата много трудно биха се получили. Биха се получили в краткосрочен план, но за нещо по-дълго винаги биха се провалили. И последната точка – готовност и необходимост от пътуване с състезателя. Това е много важно както за тенис треньорите, така съответно аз също пътувам с състезатели, особено най-много пътувам с Димитър Кузманов, така че трябва пак да има едно планиране кога да пътува кондиционният треньор, кога да пътува тенис треньора, за да бъдем максимално полезни. Така, това е основната тема, която бях подготвил. Много ти благодаря за пространната професионална презентация. Вярвам, много полезна за много от родителите. Обръщам внимание, че с нас са родители на деца, които започват с тениса, разбирай до 8 години, включително родители на деца, които са 16 плюс години. Така че със сигурност цялото това преминаване през цикъла е било супер полезно. Мое мнение е, че родителя не ни изключва от картината. Ти също си родител. Винаги има. Дали ще сме основен фактор или не толкова, ако питаш някои родители и след 14-15 години вече в активен пубертет, вече не им трябваме на състезателите. Наистина много благодаря. Няколко въпроса, които ми се ще да задам и които са зададени от наши родители. Най-важното, тъй като родителите са от различни клубове в различни точки на страната, как по населени места може да се получи адекватна информация и подкрепа? За съжаление, не всички клубове, да не кажа, че са малко клубовете, които разполагат с кондиционни треньори, които обръщат внимание, са част от годишния план. Някаква препоръка в тази посока? Опитвал съм се през годините, колкото се може повече информация да споделям, така че на този етап единствено, ако някой има информация, да не се притеснява да ми пише.
Наистина отворен съм към това да помагам, така че това е единственото, което мога да ги посъветвам. Окей, супер. Разбира се, при желание от страна на родителите може да подпомогнем тази комуникация с Кирил. Нещо, което има като въпрос, свързан с физиотерапията, понеже спомена физиотерапевт. Физиотерапията като средство за превенция, колко често? Трябва ли да има така някой разбиране, че едва ли не всяка седмица трябва да се ходи на масажи, да се правят определени процедури? Мислиш ли, че това е удачно или по-скоро има някаква честота, която е добре да се спазва? Така, пак е силно индивидуално, защото нали, искам да го отбележа, че всеки състезател е индивидуален. Съответно, на един състезател, ако му е добре да прави сауна 2 пъти в седмица, това означава, че задължително на друг ще му е окей. Така че не слагаме задължително, че трябва на 100% да приемаме думите, но какво се случва? Един професионалист задължително един път седмицата ходи на възстановяване. Обръщаме внимание на децата основно. Децата... Професионалистите са модели за подражание. Децата, които не всички са активни състезатели, не всички родители имат възможност да осигуряват физиотерапевта, но каква е твоята препоръка по отношение на честотата, така че да се предпазват от контузии, да бъдат в добра форма, да няма претоварване? Казвам, че на 10 дена, максимум 2 седмици е хубаво да отиват. Да отиват, като ако не го правят или ако ходят на 10 дена, могат да правят така нареченото алтернативно възстановяване, което реално почти нищо не им коства. Основно нещо за възстановяване – сън. Съня е най-доброто възстановително средство. Няма до ден днешен измислено нещо, което да е по-ефикасно. Съня, оттам качествената храна, студени душове също възстановяват. Както казах, сауна, парна баня, това са лесно достъпни съоръжения, които могат да се ползват почти всеки ден. Така че ако не успяват да ги правят тези неща, да ходят на 10 дена или на 2 седмици, поне да направят това. Много от родителите слушаме топ тенисисти, коментира се, има и възможности в някои от градовете за ползване на барокамера или криокамера. До каква степен мислиш, че това е полезно вече за юношите, които са в по-активна състезателна фаза? Не мисля, че има особено приложение при юношите, предвид, че има толкова много неща, които да обърнат наистина и да подобрим. Не казвам, че е лошо, напротив, но това по-скоро би го причислил към, както казах, към професионалистите. Един такъв въпрос, който занимава доста от родителите. Децата ни имат огромно желание, мотивирани са, мобилизирани са да играят и да участват максимално и в състезания, и в мачове. Въпросът е, има ли вариант, при който някакси да се разпознава така началната фаза на някаква травма или физически проблем? Не детето да казва, не ме боли, продължавам, и после да се окаже, че има някаква контузия, която е, не дай си Боже, сериозна и му пречи за игра. Тестирането наистина ни помага за това да видим къде може да се появи бъдеща контузия, но тук е много сложен проблема, защото обратната връзка от детето е много важна, нали, ако говорим не за професионалисти, а от дете, защото основното разбиране е, ако кажат, че нещо ги боли, все едно, че треньорите ще им се скарат или ще ги спрат от турнири. Точно това имам предвид, да. Много от тях мълчат и траят. Най-доброто нещо, защото пак ние правиме тестове. Окей, сега и колегата от Барин Спорт, те доста по-нашироко ще ви разкажат за това колко е важно и колко е ефикасно, но ние не можем да правиме тестове всеки ден. Съответно, много е важна обратната връзка от самото дете, защото днес сме направили тестовете, всичко е окей, но след 2 дена то може да се подхлъзне на корта, да настъпи линията и това е такава непредизвикана контузия, която няма как да бъде предвидена. Така че в него е отговорността да съобщи на екипа си, нали, на тенис треньора, съответно на кондиционния треньор и на физиотерапевта, че има някакъв проблем и да бъде обърнато внимание докато е време, а не да се влоши и да замине така на турнир, което е 100% влошаване на нещата. Да, ясно. Един такъв въпрос, който е свързан с допълнителните добавки.
Има много интерес към това нещо. Много от родителите имат разбирането, че без допълнителни добавки едва ли не дава шанс на детето ти да бъде в оптимална физическа форма. Какво ти е мнението? От каква възраст е добре? Въобще добре ли е да се включват допълнителните добавки? Аз съм на мнение, че добавките са задължителни за децата, които искат да практикуват състезателен тенис, и то пак, като кажем, от възраст някъде около, гледам да не ги натоварвам още от малки, но от към 14 години вече започват едно, и говориме за чисто базови добавки. Протеин, изотонични напитки, тениса, особено лятото играе се на високи температури, съответно се обезводнява тялото, дълъг е като продължителност, съответно ние имаме нужда от въглехидрат, който да захранва тялото ни. Аз не съм специалист в тази насока, съответно работя с доктор Хубенов, който е от Пловдив, вносител на добавки, спонсор, и имаме добра изградена работа с тях. Много важно нещо е да обърна внимание, децата не трябва да си купуват откъдето и да е добавки, защото реално регулатора за тези добавки работи много слабо и може да се случи така, че те да си мислят, че пият едно нещо, съответно то да не е едно към едно, като това, кое е написано на етикета. Вече особено като отидат към по-големи и започнат допинг тестовете, половината от нещата, които ви ги продават в фитнес магазините нормални, тези, които са дистрибутори за добавки, са забранени. Казвам ви го, защото всеки месец минаваме допинг проби. Наистина това е нещо, което трябва да се отнася доста отговорно и да се взимат само проверени и качествени неща. Така че, ако някой реши, спонсор за мен е доста доверена фирма, която има всичките необходими сертификати и съответно гарантират за качество. Тъй като и доста състезатели се включиха с въпроси, най-често срещания беше как да бъда издръжлива на корт. Това е особено момичетата. Как да бъда издръжлива на корта, както казах преди това в презентацията, основното нещо, което трябва да правят децата, докато не стигнат 19 годишна възраст, е да играят тенис. Съответно, ние като кондиционни треньори може да подобрим издръжливостта или скоростта им, но до много малки проценти. Основната издръжливост и скорост, която се създава, тя е на корта. Съответно, ако иска да се по-бързи, трябва да бъде симулирано на корта по някакъв начин, най-вече в тенис тренировката, те да бъдат стимулирани да са по-бързи. Дали да гонят къси, дали да ги разкарват по корта ляво-дясно, но това за мен е основното нещо, което ще ги изгради и ще ги направи по-бързи и по-издържливи. Много ти благодаря и за презентацията, и за коментарите. Със сигурност оставаме във връзка. Говорейки за тестиране, за професионални решения, иновативни, не мога да не се обърна към Дани Шопов, който е с нас, да го поканя да се включи в разговора. Дани, удоволствие. Много разчитам в това да направим добро партньорство с Барин. И наистина всичко това, за което спомена Кирил и което е важно за нашите деца, от малка възраст ти ще кажеш от колко най-добре е удачно да се започнат разговори за тестове, да могат да използват услуга като вашата и въобще да намерят решение на въпросите. Детето ми издържливо ли е, има ли потенциал, какъв му е този потенциал. Тук е момента да кажа, че започнахте с взаимоотношенията по отношение на тенис, Българска федерация по тенис. Имахме възможност да направите тестове. Да. Само секунда, извинявам. Съжалявам. Може би ще споделиш някакви мнения. Вярвам, че това ще еволюира и ще се развие като възможност за нас, родителите, защото това, което много ни интересува, е децата да бъдат щастливи, физически подготвени и максимално далеч от контузиите. Безспорно, инициативите, коментарите, които направи Кирил, препоръките, това е нещо много добре. Начинът, по който да ги постигнем, ти си на ход.
Да, там е всъщност нашата добавена стойност. Нашата добавена стойност е да дадем на Кирил, на неговия екип, на кондиционните треньори, на тенис треньорите и въобще треньорите на всички спортове необходимите данни, за да могат да направят всичко това, за което Кирил говори. Надявам се, виждате презентацията, която съм споделил. Ще мина набързичко през нея. Първо няколко думи за мен. Аз доста години живях в Щатите, доста 6 години живях в Щатите, където натрупах опит, работих в няколко университета, работил съм в различни сфери от образование до козметика, до спорт и технологии. Но освен това, очевидно съм свързан и с тенис. Тренирам от 5 годишен. Предполагам, повечето от вас, ако имате деца, сте били на турнири в Хасково, което означава, че сте срещнали сестра ми, Невена, която е треньор там и доста често е директор на турнирите. Така че, да, доста близко съм свързан с тениса още от детските години. След като се върнах от Щатите, играех по любителски турнири. В един момент реших, че ще играя и малко по-професионално. Едва ли е била думата, която бих използвал, особено сравнявайки с хората, с които Кирил работи, но полупрофесионално, състезавайки се в български мъжки турнири, няколко фьючерса, в които се включих, просто така за мен си. И това всъщност, нали, ми даде така доста инсайтс, ако мога да използвам тази английска дума, за това какво може да се случи в тениса. От около 4 години насам съм в Барин и всъщност с Барин успяхме да направим доста интересни неща. Освен разработването на устройство, което да следи на ежедневна база физическото състояние на спортистите, сформирахме и доста сериозен и солиден екип по спортна наука. Екип, който включва спортен лекар, който включва кондиционни треньори, анализатори, data scientists, софтуер девелопери, ако щете, така че да може наистина да дадем една много точна, силна услуга за спортистите, за да може наистина с данни да информираме решенията, които трябва да вземат. Абсолютно се присъединявам към това, което Кирил говореше за планирането, за поставянето на целите и съответно за изпълнението на тези цели. Какво е необходимо това нещо да се случи. Това, което успяхме да постигнем последните години с Барин, в работата си, да, основно в футбол, но много от нещата наистина са доста приложими през различните спортове, но имаме изключителна точност при предсказването на безконтактните контузии и имаме благодарение на това тестиране, което правим на данните, които успяваме да съберем и съответно препоръките, които успяваме да дадем, да увеличиме високоинтензивната работа на играчите, когато успявайки въпреки това да намалиме пулсовата честота, на която работят. Тоест, успяваме да им помогнем да свършат повече работа и те да са по-ефективни в това нещо. Като референция, ако мога да използваме това, което се случва с националните отбори по футбол. Абстрахирайки се от чисто пиарската част, нали, чисто като игра, примерно българския мъжки национален отбор над 3 пъти вдигна високоинтензивната си работа. Младежите до 21 години видяха това увеличение на високоинтензивната работа с намаляване на пулса, за която говоря. Така че подходите ни определено работят в доста отбори вече. И всъщност, нали, това ме води към следващата тема, нещо, за което и самия Кирил говореше, и то е това за нуждата от правилното проследяване. Да, много често, и аз съм го виждал през годините в тениса, фокуса е наистина повече върху техниката, върху играта, а не върху развитието на тези общи умения, като ловкост, координация на ръка-око, от тези неща. И в крайна сметка всеки играч, да, има си собствената уникална техника, има си неща, към които да работи. Въпросът е как да им помогнем, не да им променяме всеки път форхенда, защото поредният треньор, при който сте отишли, казва нещо друго, а как да помогнем на мускулатурата да подкрепи това естествено движение, което му идва на детето. И съответно от тази гледна точка нуждата за правилното проследяване,
включва няколко основни неща. Натоварванията. И тук говорим за ежедневно проследяване на натоварванията. Спортната форма, моментната форма, и тук говорим за това съотношение между акютно и хронично натоварване. Така, защото това пък от своя страна ни позволява да видим какво се случва, каква е натрупаната умора. А когато се натрупа умора, обикновено, ако не се контролира тази умора, ако не се управлява както трябва, това води до контузии. И съответно оттам страда представянето. И всъщност там е нашия фокус и един вид въпросите, които се опитваме да зададем на клиентите си, на хората, с които работим. Планирате ли си наистина календара за мачове или за турнири? За какъв период? Как планирате подготовката и това да подсигурите, че играча е в пикова форма точно в този момент или точно за този турнир? Какво правите по време на турнира? Нещо, което и Кирил засегна. Какво правите след турнира? Как възстановявате след това? Имате ли режим нормален, който следвате за това нещо? Как планирате възстановяването от контузии, за да увеличите постепенно натоварването, за да избегнем реконтузване? Как наистина мониторирате натоварване от всяка тренировка, общото натоварване, което е натрупано, така че да подсигурите, че няма претрениране. Едно проучване, което четох наскоро, да, то беше за щатите наистина, но е доста релевантно и аз често го използвам като пример. Контузиите при деца от 8 до 14 години, говориме за късани предни кръстни връзки, са се увеличили над 400% в последните 5 години. Помислете, тук говорим за деца, които са флексибилни, които могат да се сгънат и те късат кръстни връзки. Това се случва само единствено заради претрениране. Просто твърде много се изисква от тях в твърде ранна възраст, в моменти, в които тялото им не е готово да поеме това натоварване. Как следите какво се случва извън корта? Супер! Правят най-добри тренировки, техниката им е чудесна. Как спят? Как се хранят? Работите ли върху когнитивни функции? Време за реакция, време за контакт. Психоемоционалният статус също беше засегнат от Кирил. Менталното възстановяване. Работите ли за баланс, за сила, за скорост, техника на бягане? Комбинирането на това с тактически анализ. Това е посоката, в която ние работиме, и това е като услуга, което предоставяме и на отборите, и на индивидуалните играчи, с които работим. И всъщност, да, имахме възможност, както спомена Радо, да направим тестове преди 3 седмици в Пазарджик. Тук това, което ви показваме, всъщност всичките потоци данни, преди да говоря за тестовете, исках за това да ви говоря за всичките потоци данни, които влизат, които се анализират, за да създадем един спортист. Това включва хематология, биохимия, биомеханика, сън, умора, функция, функционалния индекс, възстановяванията, зрялост. И тук не говорим вече само за години, а за зрялост на тялото. И това е друг момент, който трябва да се отбележи. И всъщност това е, което ние правиме. Ние комбинираме всички тези видове данни, които са свързани с представянето. Гледаме хематологията и биохимията, за да може да говорим за добавките, за да може да говорим за храненето, които да афектират. След малко ще ви покажа пример за това нещо. Говорим за функционалния капацитет, аеробен, анаеробен, антропометрията, биомеханиката, фитнеса и кондицията в момента. Това са различни видове данни, които когато се съберат заедно, когато събереме представянето с кондицията и нещо, което много често се пропуска в всички спортове, комбинацията с тактиката, и оттам да сложим, да добавим това, което правиме с нашия екип по спортна наука и се случва при големите играчи, случва се в големите клубове, за да може този цикъл на представяне, този цикъл на резултати, които искаме да получим, те да водят, то е всъщност по-скоро изграждане на един процес,
който да води към резултатите, които искаме да постигнем. И отново, той включва представянето на играча, включва кондицията, в която те се намират, включва тактиката, начина по който играят срещу конкретния съперник, и ако не може да се случи това, което искаме да случи, защо се случва то? Заради проблеми в кондицията или заради проблеми в представянето? И оттам вече там вече е частта със спортната наука, където се комбинират всички тези видове данни. И да, всъщност при 3 седмици бяхме в Пазарджик, направихме малко тестове и сега с малко ще ви покажа резултатите. Тези тестове рефлектират това, което Кирил спомена, като раст тест, тестове за смяна на посока, за нелинейната скорост, за която става въпрос, за различни начини и начина, по който тичат, ако щете. И ето, един пример мога да ви дам за как би изглеждал един хематологичен и биохимичен анализ. Много ясно тук може да се видят в кои части от кръвните изследвания, къде всъщност са дефицитите. Защото този тип анализ ще подскаже какви добавки трябва да се вземат, какви храни трябва да се вземат. И съответно в какви количества. Абсолютно съм съгласен с Кирил. Това много трябва да се внимава с тях, защото наистина може да има забранени вещества, може да има нечисти добавки и трябва абсолютно да бъде от проверен доставчик. Оттам нататък обаче идва момента с количествата, честотата. Преди, по време, след тренировка, преди, по време, след матч, кога трябва да се взимат отново в какви количества. Това е един анализ на хематологията и на биохимията на всеки индивидуален играч, които трябва да се вземат в предвид. След което, ето ви пример за функционален анализ. Точно тук говорим за аеробен и анаеробен капацитет. Съответно, когато говорим примерно за анаеробен капацитет, колко можеш да работиш, всъщност какво означава това, колко можеш да работиш, когато има недостиг на кислород, което се случва при високоинтензивната работа. Ако ви прави впечатление, даже и професионалисти на най-високо ниво, загледайте се следващия път, когато има дълго разиграване. И при дълго разиграване говорим нещо над 20, над 30 удара, при което те в този момент не дишат. Когато много рядко, просто защото е толкова високо интензивно, че те не дишат. Между другото, понеже работиме от известно време и с ансамбъла, това е нещо, което там ни споделиха, за да са по-гъвкави, те буквално нарочно ги карат по време на едно съчетание да не дишат. И съответно може да ви направи впечатление, примерно при тенис играчите, даже и тези, които са в супер форма, в момента, в който е толкова дълго разиграване, те изпадат в кислороден глад, те затова дишат тежко след 30-тия удар. Просто защото те в този момент не дишат. И това има ефект не само върху физическото им представяне, има ефект върху менталната им работа. Те почват да губят, затова почват да взимат лоши решения. Вместо отворената права, решават, че ще правят къса в този момент. Просто защото наистина не мислят правилно заради този недостиг на кислород. И съответно един тест за анаеробен тест, за който споменахме, той може да ви даде идея какъв е капацитета, съответно какво може да се работи в тази посока. Отделно от това, какво се случва, примерно, когато говорим за антропометрия, когато говорим за композишън на тялото, т.е. какво се случва вътре, когато говорим за неща от типа на време за реакция, време за контакт, точно тези когнитивни функции, как те са свързани с играта и с тактиката, която се опитват да направят. Когато говорим за индивидуална сила, какво се случва и как това реагира.
това са реално, сега това, което ще ви покажа, е от тези тестове. Ето, например, може да се види при един такъв тест как състезателката в случая, техниката и на бягане натоварва външната тазобедрената й става. Това не значи, че трябва нещо да се промени в техниката на бягане, а по-скоро е индикатор за кондиционния треньор да обърне внимание на това нещо и съответно да й помогне с силата, която е необходима да се развие в тази мускулна група, така че да може да подкрепи тази техника на бягане. Просто един пример, който искам да дам. Ето друг пример за кръстосен анализ. Нали, когато след всичките тези тестове ние виждаме аеробния капацитет, анаеробния капацитет, силата, с която работят, скоростта, ускоренията, change of direction, т.е. смяна на посока, отскок, counter movement jump е CMJ, време за контакт и реакция. И това, което примерно може да се види, е как при различните играчи, тук вече е индивидуалният подход, за който Кирил говореше, какво трябва да се работи при различните играчи. Какво имам предвид? Ето, примерно, за да си говорим с конкретен пример, защото на мен така главата ми работи по добър начин. При Athlete A, при този в ляво, виждаме, че индикатора за сила е доста добър, съответно counter movement jump, т.е. отскока му е висок. Докато при играч Б виждаме, че скоростта е по-висока, силата е по-ниска, но понеже скоростта е по-висока, анаеробният индекс му е по-голям. Тоест тук вече можем да търсим зависимости между отделните играчи, индивидуално при всеки играч, между различните стойности, между различните показатели, и когато ги пък сравним един спрямо друг, да видим какво трябва да се работи с един играч и какво трябва да се работи с друг играч. Така че да не е one size fits all, нали? Да не е един и същи подход при всички, а наистина да бъде индивидуален, за да може да се подобрят определени моменти. И по този начин това, примерно, сравнителната таблица, тази, която е отдолу, е за хората в клуба, които работят, как да направят индивидуалния тренировъчен процес и как да изберат най-добрата стратегия за развитието, за физическото развитие на всеки играч. Защото, примерно към този анализ, ние винаги можем да добавим мобилност, може да добавим range of motion, неща, които се случват, т.е. възможността на ставата да извършва определени движения. Може да гледаме flexibility, т.е. способността на мускула да се удължава, което да изясни съответно кои девиации, кои асиметрии, примерно, които ние сме видяли при един антропометричен анализ, трябва да се коригират и кои не трябва да се коригират. Защото, както и Кирил спомена, тениса е силно асиметричен спорт, съответно има определени неща, които трябва да се коригират, има и други неща, които не е необходимо. Стига те да са в допустимите граници. За нещо всъщност, за което Кирил говореше. И по този начин, тук идеята ми беше с това да ви нахвърлям основни неща, нали, които трябва да се следят, защото в крайна сметка говорим за изграждане на процес на работа. Нали, иначе без процес на работа ще има само краткотрайни резултати. Да, еднократно може да спечелят този турнир или онзи турнир, но всичко започва от това каква ви е целта. Искате да е професионален играч, искате да влезе в университет, искате да се занимава, да е здрав или здрава, чисто като спорт да има нещо в живота си, т.е. нещо, което може да играе за цял живот, но така или иначе всичко минава през изграждане на един процес. Един процес, който включва ежедневно проследяване на натоварванията. И да, по време на матч може определени неща да не са разрешени. Примерно това, което виждате, Валио Антов тук на снимката, което носи, нали, нашия потник с устройство, което е в него, което да следи,
това е нещо, което съвсем спокойно може да се използва по време на тренировъчен процес. Така че, когато наистина започне да се виждат признаци на умора, нали, въпреки че детето или играча не дава обратната връзка за това нещо, вие да може да видите чрез данните. Пример, който мога да дам с национален играч. По време на матч вижда се прави спринт и този спринт е с прекрасна скорост, 32 км близо в час. И на този момент, ако спреме, всичко е наред. Обаче това, което виждаме чрез това ежедневно, постоянно проследяване на натоварванията, виждаме, че силата, metabolic power е нашия параметър, който следи за това нещо, но силата, с която е направил този спринт, е едва наполовина от това, което обикновено прави за такъв спринт. И това веднага е флаг за нас, че този играч е накарал тялото си в този момент да свърши нещо, за което тялото му не е било готово. И 5 минути по-късно този играч се контузва. Просто при едно рутинно обръщане се контузва. Просто пример давам как това ежедневно, постоянно проследяване на натоварванията, може да не е по време на матч, но по време на тренировъчния процес, може да подскаже време, ако нещо има някакъв проблем с кондицията, с състоянието на играча. Това ни помага да управляваме умората. Отново обръщам внимание на акютно спрямо хронично натоварване. Кога трябва да почиват, кога трябва да натиснат. Нали, абсолютно не трябва всяка тренировка да е на 100%. Тоест ние можем много точно да помогнем и да кажем на кондиционните треньори, ако днес е планирано тренировката да е с 60% натоварване или 70% натоварване, кога е достигнато това нещо всъщност? И кой е момента, в който тренировката може да спре? Абсолютно, за да си по-издържлив на корта, трябва да прекарваш часове на корта, за да можеш да издържиш 3, 4, 5 часов матч. На мен ми се е случило, имал съм 3,5 часови, 4 часови матчове, нали? Особено август месец на корт, на червен корт е ужас. Нали? Същевременно обаче трябва да можем да управляваме тази умора. Трябва да знаем кога според плана, който сме си изградили, ние можем да спрем днес. Това води до по-добра превенция от контузии. Съответно, трябва да имаме честота на тестиране. Отново нещо, за което Кирил спомена, да може да се изгради периодизацията, съответно да имаме правилното хранене, да имаме правилния сън, за да може в края на деня ние да знаем, че днес можем толкова да поемем натоварване. Ние може да искаме да сме много издръжливи, искаме да можем да направим много, но просто тялото ни днес да не може. И ние трябва да го знаем това в този момент, защото иначе рискуваме контузия. Така че това е всъщност, което исках да ви разкажа. Няколко думи от един от основните инвеститори, нали, Майкъл Оуен, човек, който много страдаше от контузии по време на кариерата си, който много ясно разпозна как нуждата от едно такова нещо, от такъв тип услуга, от едно такова постоянно проследяване и правилно интерпретиране вече на данните е можело да му помогне и на него. Така че това, което исках да споделя с вас, ние сме на разположение във всеки един момент да ви кажем малко повече, да работим заедно. Почнахме с тестовете с националните играчи до 14 до 16. Имаме готовност да продължим тази колаборация, имаме готовност да работим с и индивидуални спортисти, и с клубове в тази посока, защото... Дани, много ти благодаря за презентацията. Много пространна, много високо технологично ниво. Точно това е първият въпрос, който възниква и който тук споделят родители. Необходимо ли е да е национален състезател или много сериозен състезател детето, за да се възползва от възможността да работи с вас? И другото, което е интересно, понеже малко са клубовете, които имат възможност и треньорите да работят с подобна информация, има ли възможност директно да се работи и как точно в клубове, които са в провинцията, примерно, биха могли да се възползват родителите от тези услуги? Те ли трябва да бъдат клиентите или по-скоро клубовете трябва да решат да работят с технологията, която предлагат?
Ние сме отворени и работиме и по двата метода. Реално имаме, ще използвам Изчезна ти камерата, батерията ли ти е ниска или просто... Не, проблем. Камерата ми нещо дава проблем напоследък, така че съжалявам за което. Да стартирам, ще трябва да излезна и да влезна и по-добре е да се опитам. Няма проблем, да. Чуваме те добре. Да, примерно работим с футболна школа във Варна, която работи с 8 до 14 годишни деца. Нали? Имаме го този вариант. Имаме и индивидуални спортисти, с които работиме директно. Тоест, работиме и по двата начина. Не е необходимо да си национален състезател. Необходимо е да имаш ясна цел какво искаш да постигнеш. В каква посока работим. И от този момент ти можеш да дойдеш при нас, ние ще седнем, ще направим тези тестове, ще видим какво се цели, съответно ще видим как можем да помогнем. Като цяло имаме готовност специално за тестуването, пътуваме из цялата страна. Правили сме тестове и във Варна, правили сме очевидно и в Пазарджик тестове, така че тази част е лесна за нас. Ние за това изградихме и екип, всъщност, който да може да го прави това нещо. Съответно, голяма част от данните могат да ни бъдат изпратени и онлайн. Нали, съответно всички препоръки, анализи и така нататък, те съвсем спокойно могат да се свършат онлайн, така че имаме възможност да помогнем и на тези, които не са локирани в София. Супер, прекрасно. Благодаря за тази информация. Вярвам, че доста от родителите ще проявят интерес. Разбира се, както винаги споменавам, гостите, които каниме, не са просто лектори, те са част от това да дадат стойност и да направят нашата общност по-информирана. Безспорно е, че за някои от родителите може би кондицията плюс тениса е нещо, което не е толкова естествено. Вярвайте ми, че действително, ако искаме децата да са здрави и да успяват и да се чувстват комфортно, това безспорно би било полезно. Друг е въпросът, нали, по какъв начин може да го изкоординираме чисто финансово и не на последно място с клубовете и с треньорите, но пък не е причина да не го изискваме и да не го търсиме като възможност. Много благодаря, Дани, за включването, благодаря и на Кирил, благодаря за отделеното време. Попрехвърлихме малко времето, което бяхме определили, но пък смятам, че информацията е доста полезна, която споделихте. Много от родителите ще имат възможност да гледат и записа на срещата ни. Имах възможност да говоря с всеки един от вас. Отворени са както Кирил, така и Дани, респективно компаниите, които представляват за контакти. Ще се радвам да бъдем максимално полезни в тази посока, в името на това да имаме здрави и уверени деца и все по-добре да се представят както на турнири от вътрешните първенства, така и на турнири, които са от международния календар. А пък, както стана ясно, не е необходимо да си топ състезател, за да можеш да следиш своите показатели и да се чувстваш комфортно и да се развиваш добре. Така че всеки един, който се занимава с тенис, детето му и със сигурност може да използва тия възможности. Е добре да обърнем внимание върху кондиционната подготовка. Много благодаря на всички за включването. Благодаря и аз. Пожелавам хубава вечер. Радвам се, че бяхте с нас. Оценяваме това нещо и държиме връзка. В това да постигнем наистина едни мотивирани деца, здрави деца с желание, които да бъдат да се утвърждават като успешни състезатели и като личности. Хубава вечер на всички. Всичко добро. Хубава вечер. Мерси много, Кирил, мерси много, Радо и до скоро. До скоро.